Здравейте хора, аз съм Грека, днес ще играем в 14. Както виждате, мисля, че съм в 7 дивизия, да. Започваме от началото. Надявам се да победя в първия си матч. Така, да видим кой ще е днескашния ни опонент. Така, ето че открихме опонент, да видим какъв е неговия състав. 82 рейтинг, 79 кемистри, английски отбор. Има Диего Кошта, Тер Штеген, Пуйол, Пике, Уилън и мисля, че Франк Лампард видях. Да видим какво ще направим този матч. Така, да започваме. Така, ето че започваме матча. Така, ето го първия съдийски сигнал. Да видим сега какво ще направим в първия си матч от 7 дивизия. Нани. Добре, редакторът добре отнема топката, но след това подава грешно. Сега да видим първата атака. Франк Лампард, удар. И още от първия удар. 1-0. Просто Дехия тук. Не знам защо, но вече за втори път ми вкарат в третата минута. Този матч определено няма да бъде никак лесен. Ето. Просто ако и това беше влязло, Дехия щях да го куикселна. Нямаше дори да го сложи в трансфер листа си. Добре, вече наистина Дехия се заминава от отбора ми. Представете си колко... После нищо няма да кажа. Да видим сега Педро. Какво ще направи Педро? Добре се измъква Педро, центриране, но то беше блокирано. Сега отново атака, да видим дали в тази трета атака резултат ще стане 3-0. За щастие не. Толкова е изкарана в тъч. Добре, Тони Крос успя до някъде да изчисти топката, но да видим сега, това е дуспа сигурно, за нарушение, не, прак свободен е, но тук резултатът определено ще стане 3-0, просто няма какво да кажа. Така, да видим. Добре, този път Дехия успява да спаси, като по чудо. Според мен трябваше да бие просто от другата страна, но той си избира. Сега да видим центриране. Топката не е изчислена. Удар на Нани. Какъв късмет, че Диего Коша не успя да я засече. Сега аут. Ударите само в 11-та минута са 6-0. Да видим сега първата ни атака. Добре, тя е предотвратена от Джорджи Алаба. Сега Тео Уолкот. Добре, добър пас към Тони Крос. Сега да видим Серхио Бускетс. Доста остро влизане. Не можах да видя на кой от играчите. Да, на Диего Кошта. Сега удар. Добре, второ спасяване за Давид Дехия. Просто аз мисля, че този матч че няма да един удар няма да направи към противниковата врата. Така си, ето, просто безсмислено е. Добре, топката тук е изчистена. Сега да видим центриране, удар в глава на Жерар Пике, мисля, че беше, да, играча. Минава на вратата този удар, за щастие. Сега тя е Уолкот. Диего Кошта. Да видим сега какво ще направи испанецът. Просто единият минут за... Добре, това беше много добро. На косъм резултат да стане 3-0. Жерар Пике успя да изчисти от гол линията. Просто невероятен Жерар Пике в този момент. Нарушение. На Пуйол. Сега прак свободен. Дано да имам играч, който изпълнява с ляв крак. Да, това е Жорди Алба. Да видим сега дали ще успя да вкарам 32 ярда. Да видим сега
Жорди Алба засилва удар. Добре, това беше доста добро спасяване на Тер Стеген. Просто невероятен удар беше това. Да видим на повторението. Добре, топката ни влизаше точно във вратата, но удара беше невероятен. Да видим сега центриране от корнер. Атаката не е приключила. Лука Модрич удар. Добре, Тер Стеген просто спасява. Проблема на този удар на Лука Модрич беше, че беше в центъра на вратата. Сега да видим Нани с топката. Добре, добро залощо движение. Да видим сега 3-0. Добре, този път вратар ми успя да спаси. Браво на Давид Дехе, само това бих могъл да кажа. Да видим сега от корнера какво ще стане. Добре, топката е изчистена, тя попада в Карим Бензема. Грубо влизане бих могъл да кажа. Сега Жорди Алба, подаване към Нани. Той се силно докосване към Хуан Фран. Сега удар. Добре хора, това ако беше влязло наистина аз ще да се откажа да играя FIFA. Поне 14-ката, защото това е невъзможно. Да видим сега Менес. Какво ще направи Менес? Топката е изчистена. Да видим сега Арда Туран. Сега Тони Крос. Да видим от тази атака дали бих могли да направим нещо смислено. Жорди Алба тръгва да спринтира. Центриране. Удар с глава. Тя ще ги не излиза и хваща топката. Сега Диего Коща. Подаване към Нани, но за щастие Нани не успя да стигне. Сега Лука Модрич. Притиснат от двама. Да видим Карим Бензема какво ще направи. Подаване към Педро. Той центрира. За нещастие не можах да удар. Сега удар. Просто Тер Стеген. И той е невероятен. Невероятно спасяване просто. Трябваше да бие в горния ъгъл, но... Добре, сега корнерите са 5-1. Да видим сега от този корнер дали ще направим нещо. Центриране, удар в глава на Бензема и това е автогол. Хора, 34-та минута автогол на Жорди Алба. Резултат е 2-1. Мисля, че имаме шанс за да изравним и може би да победим, но да видим сега. Опасна контратака. Стопката е лоукот. Аут. Сега. Сега Давид Дехе изпраща топката в центъра на игрището. Диего Коща, подаване към Уилън. След това той към Менес. Сега да видим какво ще направи Менес. Добре, тук беше блокирано центрирането. Сега Тони Крос. Подаване към Бензема. Сега Серхио Бускетс. Серхио Бускетс приклешен между двама. Просто нямаше какво да направи испанския полузащитник. Тук не знам защо така изчисти топката. Така. Сега Менес. Какво ще направи Менес? Центриране. Мисля, че това е гол. Да, точно така. Не знам защо на тази FIFA когато някой центрира, вратарят не излиза, седи на вратата. Ето, забележете, дано не скипне гола. Ето, вратарят седи на едно място. Даже и мисля, че Пике беше надскочен. Представете си хора, такъв толкова висок защитник и всеки път го надскачат. Сега нарушение. Добре, сега да видим. Пас към Педро. Какво ще направи Педро? Нищо. Топката му беше отнета. Добре, сега пас към Педро. Дано да я хванем, Да, успяхме да я хванем, хора. Сега центриране на Педро. Ето, тук вратаря излиза без проблеми, но това е чисто нарушение, хора. Мисля, че то трябва да бъде санкциониран с жут картон. Добре, да видим сега Жорди Алба дали ще успее да отбележи отново 32 ярда.
Дано да успее, хора. Стискайте паци. Да видим сега. Жорди Алба се засилва. Удар! Този път беше твърде силно. 45-та минута. Мисля, че и сега скоро трябва да свърши първото по време. Да видим сега Лука Модрич. Това се беше към... Не видях към кой. Добре, хора, тук няма... Уф. Така, сега Диего Кошта и добре, хора, това е краят на първото полувреме. Направо ни размазаха 1-3, като 2 гола ни вкараха още в първите 10 минути. Да видим статистиката. Просто разочароващо. За първото полувреме той има 11 удара към вратата, аз имам 3. Има повече притежание, разбира се. Да видим второто по време дали така ще ни размаже, както първото. Сега Туран. Тони Уолкот успя да отнеме топката. Да видим сега извърши подавният. Този път защита ми внимаваше, но недостатъчно. Сега Уолкот центрира. Ето, забелязвате ли, хора? Просто Жерар Пике, по-голям дърво от него не съм виждал. За втори път, ако тук просто мисля, че Диего Кошта удари с глава топката. Ако Диего Кошта се беше разписал, аз Жерар Пике щях да го продам със сигурност. Да видим сега Нани. Добре, този път Пике внимаваше. Извеждащо подаване, но той е пресечен. Сега Диего Кошта. Тук, добре. Така Лука Модрич успя да отнеме топката. Сега да видим Тони Крос извежда подаване. Добре, Арда Туран. Но Карим Бензема не успя да владее топката. Сега да видим опасна атака. С топката е мене с подаване. Този път Давид Дехе излиза и хваща. Добре, извежда подаване на Лука Модрич към Тони Крос. Добре, сега очаквам някой от Карим Бензема примерно да тръгне, но той седи на едно място. Да видим удар. Добре, Давид Дехе успя да хване топката. Но грешно подание. Сега удар. Добре, хора, това беше много близо. Резултата можеше да стане тук 4-1. Искам също да се извиня за лагванията, които в момента се получават при играта. Сигурно е от връзката с интернет на противника ми. Добре, не разбирам защо Карим Бензема последните 2 мача абсолютно нищо не прави, хора. Добре, изведеш подаване към Серхио Бускетс. Сега центриране трябва да си купи по-силен централен нападател. Добре, опасна атака. Сега Жерар... не видях кой беше излязъл напред. Мисля, че Жерар Пике отново го нямаше в защита. Добре, това сега защо не скипва? Сега центриране. Карим Бензема. Сега какво ще направи Бензема? Просто... Ето, видите ли? Добре, хора, мисля, че този мач ще го загубим. Просто се изправихме срещу един много добър опонент. Няма какво да говорим. Има много силни играчи. Сега Карим Бензема извежда подание към Арда Туран, но съжаление няма на кого да подам и виж нарушение сега на Тео Уолкот. Жълт картон. Сега какво да направя, нито има на кой да подам. Ето, просто
толкова лосно ми влизат. И защита ми няма отново. Добре. Давид Де Хея най-сетне успява да спаси. Ето, шутовете са 7 на 1. Добре, сега контратака да видим. Кога ще падат на... Той няма вратар, бе. Омага, просто разочароваш. Разочарован съм от целия си отбор. Разочарован съм просто от отбора си. Няма какво да говорим. Липсата на централен защитник и на десен бек се отразяват доста. Сега да видим Лука Модрич, извеждащо подаване, удар. Хора, това не може да се случва наистина. Добре, хора, ето че успяваме да отбележим. Тони Крос успява да вкара нашият втори гол. Все още имаме малък шанс да изравним резултата. Ето, няма да скифвам гола. Ето, центриране на Лука Модрич. Този път успя да се измъкне германецът и отбелязва. Така, сега Уилън, добре залъгващи движения и като цял добър пас. Да видим дали поне точка ще успеем да вземем от този матч. Не знам защо толкова много ми лаги, просто отвратително. Не знам какво бих могъл да направя. Всеки път се падам също някакви опоненти, които имат лоша връзка с нета. Сега Уилън. Добре, тук се опита да поеде едно опасно извеждащо подание. Сега Арда Туран добре се измъква като цяло. Да видим, още няма никакво наказателното центриране. Карим Бензема и това е 3 на 3, хора. 3 на 3 след невероятен гол на Карим Бензема в 84-та минута. Този гол е чисто копия на гола на Ван Перси от световното първенство. Просто невероятен гол. Ето тук трябва да се види по-добре. Направо невероятен гол. Да видим сега дали ще успеем да отбележим четвърти гол, хора. Четвърти гол. Стискайте палци. Сега Нани. Много грешно подание. Нани, сега да видим. Добре, един от защитниците ми успя да спре това. Карим Бензема. Разбира се, не можа да си овладее топката. Сега Уилън. Добре. Грешен пас на Юрола. Сега да видим удар. Тя ще не успя да хване топката. 78-та минута. Да видим, хора, дали ще успеем да отбележим. Тук направо ми лагва. Толкова много ми лагва. Сега извеждащо подаване. По-силно трябваше това да е извеждащо подаване. Диего Кошта. Да видим, навлизаме вече в продължението на втората част. Последна атака, сигурно това ще бъде тази. Центриране. Добре, Диего Кошта. Ударът му беше блокиран, хора. Атаката ни е приключила. Сега Нани. Центриране на Нани. Топката е изчистена. И всеки момент очакваме последния съдийски сигнал. Жерар Пике, грешно подаване на Пике, да видим какво ще направи Карим Бензема. Нищо, но за щастие тъкмо тогава беше краят на последния съдийски сигнал. Да видим сега статистиката. Man of the match, разбира се, Диего Кошта. От противниковия отбор. Просто невероятен беше Диего Кошта в този матч. От моят отбор с най-висок рейтинг. Секунда само. Давид Де Хея.
Изравнихме. Просто това беше много труден матч, само това бих могла да кажа. Имаме по-малко притежание, 5 удара към вратата, но успяхме да изравним. Хора, това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Това бях аз, Грек Раза, и до следващото видео.